видел отгоре как то нали издива такова от това тило. И отгоре, където е издило лепилото с такова. Тегам хубаво и то си взима формата, където трябва. И като засекне, махам куча. И тя де-факто му лепи от... И почти няма нужда и отшлайфам. А, лепилото де-факто се е разлял. Да, да. А то е страшно лепило, това нещо там лепът се правят ски. Ага. Той е като епоксидна смола нещо. Подобно е, да, двукомпонентно е. Неко швейцарско. Ставам, ти е бати лепилото. А с него си приси колелото, къде беше тук на ръка. Да. Познава се само по надписи, да не го издокара същия. Ти е различен надписи, това е разлика. Иначе не мога познаеш и другото. Не, иначе това колело струва майка си бака. Много ясно как. С пребана рамка ли го взе? Да. Но в Швейцария на някакво състезание е падано с него и е ступане рамка. А беше също супер монтаж. Всичко беше дурей най-високия клас на състезателните. Една приятелка се ходи до там и ги карва. На една страна рамка, на друга капли и всичко на части го подава. Вижте колко рамката е, 200 лева. Давай.